Давай, Лили, давай ти си. Айде, качи се. Да. Не бой се, мамо, не бой се. Айде. Давай тук нагоре. Тук. Ти си първенец. Давай, Лили. Давай, Лиляно. Тука. Ела тука. Не, виси във въздуха. Давай. Давай, срамота иначе. Тука. Айде, бе. И сега скачай. Лъпски скок. Само мен не снимам, защото не сме да снимам. Спи. Какво правим са, Лили? Лили? Пис. Лили. Лили с очички мили. Лили. Пис само, пис. Тихо, бе. Тихо, че. Ево, шашави. Лилауник. Не. Тук. Можеш. Одеве как скочи. Може. Първенец. Не дей шумка там, не дей. Не дей да я лъжеш. Да не полегна тако. Айде, бе, Лили. Къде избег? Най-отгоре. Еш, най-отгоре. Се претрепе котенцето му. Леле. Лили. Колекичка. Хайде, ела. Изкочи тук. Можеш. Ей, как ми посяга. Добре да е, бъзва. Но да е, беше супер сега. Пс. Ела, Лили. Тук. Така, искам с мен. Айде. Тук, горе по дървото. Горе. Давай нагоре още. Давай, не мога да се катереясте. Давай, това е моето Лили. Давай. А, така. Ей, по лесния път мина гадина. Остави да сама се оправя. Слизайте! Има ли движение от коя дата?